11 200 са вакцинираните българи до момента. От препарата на AstraZeneca са поръчени 4,5 милиона дози, обяви здравният министър Костадин Ангелов. Напрежение в БСП след изключването на пловдивския лидер Георги Гергов. Има ли разцепление в партията? Теодор Ушев е най-влиятелният аниматор в света за последните 25 години според престижна международна анкета. Здравейте! Вие сте с новините в 18. Пореден кръг от консултации на държавния глава и вице-президента за изборния процес. Днес срещата бе с представители на ЦИК. Без законови промени не може да има гласуване с мобилни кутии, мобилни секционни избирателни комисии, както и гласуване по пощата за сънародниците ни в чужбина. Това обяви председателят на ЦИК Александър Андреев. Основната цел на консултациите е хората да се убедят, че всички власти търсят най-добрите решения и да се повиши доверието в изборния процес, обясни президентът Радев. Ирина Цонева с подробностите. Държавният глава подчерта, че когато казва доверие, огромна роля имат медиите, които всеки ден присъстват на консултациите и помоли за коректност в тяхното отразяване. Вчера така с учудване гледам някои репортажи, че президентът предлагал и лансирал идеята гласуване в два дни. Тя се поема вече и от водещи на блокове и така нататък. Нека бъдем коректни. Заявих много ясно, че към мене постъпват идеи и предложения за гласуване в два дни. И аз естествено да ги споделя с кой, с кметовете, върху чието плещи ще легна тази отговорност. И това не е моя идея. Пред членовете на ЦИК държавният глава очерта ключовите за институцията му приоритети. А именно да се запази здравето на хората, да се гарантира конституционното право на глас на всеки българин в страната и чужбина и там, където секциите са над 300 души, да бъде осигурена възможност за машинно гласуване. Попита, нужни ли са законови промени, за да има мобилни избирателни кутии за хората в карантина и гласуване по пощата от чужбина и каква е готовността на ЦИК за осигуряване на тези възможности. Сигурен съм, че изследвате чужди опит в Румъния. Стана гласуване по пощата и гласувалите по пощата от чужбина румънци са много повече, отколкото са гласували в откритите секции в чужбина. При запазване тайната на вота с двоен плик. Припомни, че Общественият съвет към ЦИК на мнение, че законови промени не са нужни за тези две опции, а трябват само допълнителни правила. Най-важното, което предстои пред всички нас и пред Централната избирателна комисия, това е общественото доверие в изборния процес. Моят апел е да има послания, които да са възоснова на действащото законодателство. В противен случай, според Андреев, ще се стигне до разнопосочни послания, които объркват всички. Говорителят на ЦИК бе категоричен, че за да гласуват хората под карантина с мобилни кутии по пощата от чужбина, ще трябват законодателни промени. Считаме, че не може това да стане чрез такъв подход на разширено тълкуване на изборният кодекс, чрез някакви правила, които да могат да разширят тези правомощи. Според Андреев, подобно тълкуване би поставило под съмнение принципите на прозрачност на изборния процес. Президентът прие тези мотиви на ЦИК и поиска информация колко време ще е нужно за промените. Радев призова и за сериозен резерв от членове на ЦИК, особено в секциите за хора под карантина. Попита и кога ще пристигнат необходимите 9600 машини за гласуване. Фирмата, която спечели поръчката, изрично е заявила, че ще бъдат доставени в срок, отговориха от ЦИК. Техните уверения бяха, че дори на 28 март да са изборите, 50 дни преди изборите ще бъдат доставени последните машини, така че да има време и да се аудитират и да се извършат всички действия. Президентът повдигна и въпроса за онлайн видеонаблюдение на броенето на бюлетините чрез личните мобилни телефони на наблюдатели, застъпници и дори членове на ЦИК с цел по-голяма прозрачност. Андреев отговори, че още в ЦИК не е мислено по темата, но най-вероятно това също ще изисква законови промени и обществено съгласие. И отново повтори, че ЦИК стриктно ще спазва законът такъв какъвто е.
Най-непримиримите опоненти трябва да работят заедно, за да се измъкнем от кризата. Това заяви премиерът Бойко Борисов по време на среща в Симитли с кметове от различни политически сили. Борисов коментира още, че са създадени всички условия за успешна вакцинационна кампания. От своя страна здравният министър Костадин Ангелов обясни, че има достатъчно ваксини за всички българи. От другата седмица започва имунизация и на желаещите учители. В Симитли премиерът похвали кметовете на населени места от общината, издигнати от различни политически сили, за успешната им съвместна работа, въпреки политическите им различия. Той посочи, че местната и централна власт имат добър синхрон, без деление по партиен признак. Тая пандемия, спасението на държавата в следващите една-две години е и най-непримиримите врагове и опоненти трябва да работят заедно да се измъкнем от кризата. Шансът да се запазиме е единствено. Банско премиерът акцентира и върху по-меките мерки, които България прилага за ограничаване на пандемията и подкрепата за бизнеса. Да го правим, защото много внимателно управляваме пандемията, за да може бизнеса да работи. И дори и Банско, не сме спрели и туризма и в момента карат и просто. Здравният министър увери, че ваксините ще стигнат за всички българи, след като с премиера разгледаха новата животоспасяваща апаратура в болницата в Гоце Делчев, закупена с 600 000 лева държавно финансиране. В България вече са 11 200 вакцинираните. Трябва да кажа нещо много важно, тъй като се говори, че ваксините няма да стигнат за българските граждани. Очакваме, като дойде ваксината на AstraZeneca, 4 милиона и половина ваксини, които ще стигнат за 2 милиона и половина български граждани. Първата доставка е 500 000 дози. Борисов изчисли колко е похарчила държавата за справяне с пандемията. 305 милиона само за ваксини. Отделно за докторите на първа линия, сестрите, личните лекари, дезинфектанти, лекарства допълнително, те, които докторите искат и изписват. Сигурно милиард минахме вече тази пандемия от нищо. И похвали приходните агенции. Това е защото пък приходните агенции успяха да съберат пари, за да можем всички те огромни плащания да минат. Борисов се ангажира да се отпуснат 1,5 милиона за болницата в Гоце Делчев и средства за инфраструктурни проекти в Банско. Той припомни, че за последните 2 години от различни програми около 20 милиона са влезли в Благоевградска област. Напрежение в БСП, гневни социалисти от Пловдив, недоволни от изключването на Георги Гергов от партията, поискаха среща с Корнелия Нинова в централата на левицата. Недоволните пристигнаха на Позитано 20, но успяха само да предадат протестната си декларация. Вместо отговор на искането им, Корнелия Нинова публикува във Фейсбук как ръководството работи за реформирането на партията. Недоволните пловдивски социалисти видяха редица нарушения в отстраняването на Георги Гергов. Обясниха, че той напусна Националния съвет на БСП в края на миналата година, затова не може да бъде изключен от широкото ръководство, а само от първичната организация, в която членува. С устав и по правилата би трябвало първичната организация да вземе такова решение. До момента такова решение няма, дори не е повдигнан въпрос и затова и ние се изненадваме как Националният съвет, изпълнително бюро, взима едно такова решение, което е противоуставно. Видяха нарушение и в това, че резултатът е обявен преди да изтече крайния срок, 12 януари. Обявиха също, че получават подкрепа и от други партийни структури в страната. Социалистите от Перник ни подкрепят. Те са тук една част от тях. Ето ги другарите. Здравейте, другари от Перник. Колегите във Варна знаят тяхното мнение. Колегите в Криводол и в много други места, където има проблеми, за съжаление. Кметът на Перник, който също е в обтегнати отношения с тясното ръководство на партията, заяви за БНТ, че това, което се случва в БСП, е разчистване на лични сметки. Но това, което се случва в моята партия, веща е много тежка катастрофа на изборите, защото последната една година, година и половина, единственото, което може да асоциираме с БСП, е вътрешно партийната саморазправа. Но, съжаление, Корнелия Нинова се оказа много агресивна жена, много първосигнална жена, много злобна жена, която не търпи критика, не търпи чуждо мнение.
Според недоволните, част от напрежението е породено и от реденето на листите за предстоящия парламент. Смея твърда, че това е причината, да. Корнелия Нинова избягна среща с социалистите от Пловдив. От Позитано 20 отказаха да коментират пред медиите напрежението в партията. Вместо отговор, Корнелия Нинова публикува във Фейсбук как работи ръководството в момента. Посочи, че реформата в БСП продължава с разкриването на 3 нови центъра за стратегически, исторически и политически изследвания, за обучение на кадри и за публични политики. Според нея по този начин се гарантират трите стълба на едно управление – идеи, кадри и управленски политики. Нинова напомня, че в последните 4 години през различни форми на обучение в партията са преминали 2100 участници, като някои от тях вече са кметове, общински съветници, народни представители, евродепутати. Подчертава, че след редица срещи по места БСП предлага управленски политики, изготвени на базата на визия за България. А те ще послужат за предизборната платформа на БСП. Считано от днес, Гърция въведе 7-дневна вместо досегашната 3-дневна карантина за влизащите в страната с въздушен, сухоземен или морски транспорт. Мярката ще важи до 21 януари. Междувременно днес Европейската комисия договори допълнителни 300 милиона дози ваксина от Pfizer и BioNTech. Така общият им брой става 600 милиона. Председателят на комисията Урсула фон дер Лайен подчерта, че страните от Евросъюза нямат право да водят паралелни преговори с 6-те западни производителки на ваксини. Всичко трябва да става солидарно, чрез Брюксел. Подробности за разпространението на коронавируса и имунизацията срещу него от редакторът ни Емилия Запартова. Председателят на Еврокомисията обяви разширяването на договора с Pfizer. Договорихме се с BioNTech Pfizer да разширим договора. С новото споразумение ще можем да купим още 300 милиона дози допълнително от тяхната ваксина. С други думи, ще удвоим дозите от BioNTech Pfizer. Доставките на допълнителните дози може да започнат в края на годината. Фон дер Лайен обяви също, че комисията предварително е поръчала 2 милиарда и 300 милиона ваксини от 6 западни производителки – Pfizer, Moderna, Johnson & Johnson, CureVac, AstraZeneca и Sanofi. На 21 януари ще има среща на върха на Евросъюза за борбата с пандемията. Карантинните мерки в Унгария се удължават до 1 февруари. Вечерният час и дистанционното обучение в университетите остават. Искам да уверя всички, че вакцинацията е безопасна и необходима. Моля всеки да обмисли и да реши по-скоро с да, отколкото с не. 19 случая и 2 огнища на новия по-заразен вариант на COVID бяха засечени във Франция. Едното огнище е в център за възрастни хора, където повечето от пациентите не показват симптоми, а другото в 2 училища в Южно предградие на Париж. На 18 януари във Франция започва вакцинацията на хора над 75 години. На тази дата френски Нобелови лауреати ще се имунизират публично. От BioNTech обявиха, че тяхната ваксина действа срещу мутацията на коронавируса, открита в Великобритания. Това сочат предварително. И сега към Съединените щати, където продължава да отекват събитията след штурма на сградата на Конгреса. Жертвите на безпрецедентното нахлуване вече са 5. Президентът Доналд Тръмп призна победата на Джо Байден без да споменава името му, а преди минути съобщи, че няма да присъства на церемонията по встъпване в длъжност на своя наследник. Демократите заявиха, че още следващата седмица са в готовност да гласуват импичмент на Тръмп. Наред с въпросите за възможните политически сценарии до 20 януари, когато Байден трябва да стане 46-тият президент на Съединените щати, се трупат и въпроси за сигурността и реакцията на органите на реда. Да, след като привържениците му штурмуваха Капитолия, вдъхновени от самия него, президентът Доналд Тръмп смени тона и изрази възмущение от случилото се. И избра това да се случи в официално изявление, не в социална мрежа. Като всички американци, аз съм възмутен от насилието, беззаконието и хаоса. Незабавно наредих на Националната гвардия и на федералните сили да обезопасят сградата и да отстранят натрапниците. Америка е и трябва винаги да бъде държава на закона и реда. За първи път официално призна победата на Джо Байден и каза, че ще се фокусира върху качественото и мирно предаване на властта. Новата администрация ще бъде въведена в длъжност на 20 януари. Ще се съсредоточа върху плавен, безупречен и безпроблемен преход на властта. Този момент изисква изцеление и помирение.
Увеличава се обаче натискът за свалянето на Тръмп от власт преди 20 януари. Демократите вече обявиха готовност да гласуват импичмент още в средата на следващата седмица. Дори процедурата да получи зелена светлина в долната камера в Сената, контролирана от републиканците, това по-скоро е невъзможно. Активно се говори за 25-та поправка. Тя позволява прехвърляне на властта от президента към вице-президента временно или постоянно и може да бъде инициирана в случаите, когато президентът не е в състояние да изпълнява задълженията си. Освен участието на вице-президента Майк Пенс, изисква включването на още поне 8 членове на правителството и подкрепа на 2/3 от Сената. Масово министри и висши служители се оттеглят от постовете си в администрацията. В ход е мащабно разследване, издирват се участниците в атаката, които трябва да бъдат подведени под отговорност. Някои от тях вече са уволнени заради участието си в размериците. Петата жертва на щурма е полицай, охраняващ Капитолия. Все повече стават въпроси да свързани с реакцията на органите на реда. Появи се хипотеза, че службата за охрана на сградата на Конгреса се е забавила с молбата си за помощ. Министерството на правосъдието не изключи възможността Доналд Тръмп да бъде подведен под наказателна отговорност заради насилието в сърцето на Вашингтон. Американски медии цитират свои източници, според които Тръмп е споделил пред свои съветници, че обмисля да даде амнистия на самия себе си в последните дни на мандата си. И така, 2 дни след штурма на Конгреса, сърцето на американската демокрация, напрежението отвъд океана остава. На скайп линията ни от Съединените щати сега е журналистът Симеон Гаспаров. Здравейте! Отърси ли се Америка от случилото се? Направи ли вече изводите си? Америка се отърсва от случилото се, но Америка не може да се отърси и още дълго време ще мине, докато се отърси от последствията, от шока, който преживяха. Защото и ние тук не говорим за материални щети, ние говорим за морални щети. Защото хората, които штурмуваха сградата на Конгреса, която е символ на демокрацията на тази страна, те нямат нищо общо с републиканската партия на Роналд Рейган, на Айзенхауер, на Линкълн. Това беше хора, една тълпа от нацисти, от расисти, от всякакви хора, които бяха тръгнали да рушат, а не да изразят един справедлив гняв. И благодарение на техните действия 5 души загубиха живота си. Сред тях имаше дори полицай. Искам да ви кажа, че положението с полицаите в Съединените щати е много тежко. И специално с някои от тези, които са били на смяна. Оказа се, че някой от тях е трябвало да деаскалират напрежението. И затова са си правили снимки с тълпата, която идва срещу тях. Това е окей, това няма проблем. Но проблема е друг, че някои от тези полицаи са казвали на протестиращите, къде се намират офисите на демократите, на Нанси Пелоси, на Чък Шумър. Това вече е проблем. Има много разследвания. Рано е да се каже, но не се очертава добър изход за някой от тях. 12 дни борим до стъпването в длъжност на бъдещият нов президент на Съединените щати. Кое е обаче възможното политическо решение за Тръмп от тук нататък? Да се приложи 25-та поправка или импичмент? Най-доброто решение в момента за Тръмп е сам да си подаде оставката и държавата да бъде поета от Майк Пенс. В този случай, най-добрият вариант е, наистина го повтарям, Майк Пенс ще бъде човекът, който ще може да му опрости всичките престъпления, които той ще бъдат повдигнати срещу него. Дори и това за подбуждане на бунт, което е престъпление на федерална основа. А той може да му опрости, защото той е, престъпленията, които президентът опрощава, те са на федерална основа, не на щатска. Това беше на федерална основа. В този случай Майк Пенс поема длъжността и го опрощава. И него, и децата му, и всички край него. Проблемът е, че Доналд Тръмп се заблуждава, че той може да прости себе си. Аз проучих и се оказа, че има становище на Върховния съд от 1974 година, когато е било проблема около Никсън, и се оказва, че ти не можеш да дадеш прошка на себе си. На съдебно ниво. Бърз отговор, моля, на финала на нашия разговор. Наранен ли е международния образ, имидж, претенциите на Америка за вдъхновителна демокрация? Нека го кажа с по-прости думи. Думата на Съединените щати на международната сцена вече няма същата тежест.
Симеон Гаспаров, журналист в Съединените щати. Благодаря за този коментар за зрителите на емисията ни в 18 часа. А ние продължаваме с още теми от България. 46-годишен мъж от Ловеч е задържан за 72 часа за стрелбата в новогодишната нощ, когато пострада 42-годишната Теодора Тодорова по време на празненството. Това съобщи окръжният прокурор на Ловеч Валентин Вълков. Мъжът е бил в нетрезво състояние и в стрелбата не е имало умисъл. Той е произвел два изстрела, като единия от куршумите е попаднал в стената на блока, а втория в тялото на жената. Мирела Дончева събра подробностите. Мирела, здравей към теб! Добър вечер! До разплитането на този случай се стигна след като в вторник тук пред блок 327 в Ловешкия квартал Младост беше проведен следствен експеримент. Всички хора, които са празнували нова година навън в първите минути на 1 януари бяха поставени на местата, които са били и в момента на тържеството, за да добият разследващите максимална представа за мястото, от което е бил произведен изстрела. Така стигат до 46-годишния мъж, който тази нощ е бил задържан пред разследващите. Той е направил пълни самопризнания. Оказва се, че изстрелът е произведен от незаконно притежавана въздушна пушка, която е преработена на малокалибрено оръжие. Към момента той е задържан за 72 часа. Повдигнати са му две обвинения. Едно за причиняване на телесна повреда, а другото за хулиганство с цинизъм и изключителна дързост. Вижте още подробности в следващия репортаж. Мъжът, който е стрелял от съседен блок, е осъждан за престъпление в сферата на транспорта, но в последствие е реабилитиран. Стрелбата е извършена с незаконно притежавано оръжие. Въздушна пушка, преправена в малокалибрена. Задържаният е направил пълни самопризнания. Извършителят е установен, същият е задържан. Привлечен е като обвиняем за извършени от него две престъпления по смисъла на материалния закон, които на този етап са работни обвинения. Едното от които е за причинена на телесна повреда и второто е за хулиганство, извършено с дързост и цинизъм. Съпругът на пострадалата жена Мирослав Тодоров днес е научил кой е стрелецът. Познавам го и тук в магазина сме се срещали от едно време го познавам. Винаги ме е поздравявал, нали? Може би не е искал, нали, да стреля така, обаче като се е напил и... или нещо го е подразнило, коло, нали, не знам. Още от днес от прокуратурата ще внесат в съда искане за постоянна мярка за неотклонение задържане под стража. Разследващите там, те да преценят каква да е присъдата. Не искам да го съдя аз. Състоянието на 42-годишната Теодора, която е в Плевенска болница, се подобрява и вече няма опасност за живота й. Последната минута в емисията запазихме за художника и режисьор Теодор Ушев. Той оглави класацията за най-забележителни режисьори в областта на анимацията за последния четвърт век. В международната анкета са участвали водещи световни критици, журналисти, куратори и директори на фестивали. Ушев коментира признанието с думите: да бъда начело на тази класация за най-влиятелен аниматор в света за последните 25 години е неочаквано за мен. Не само защото аз съм в анимацията едва от 15 години, а защото в този списък има майстори, доеени, от които съм се учил и пред които се прекланям. Не смятам, че съм по-добър от тях, но тази анкета ми дава утехата, че може би това, което съм създавал през тези години и което толкова обичам да правя, е имало смисъл. Така се разделяме. Започва още от деня с Надя Баратенова. Довиждане!